Как искаш да пострижа момчето ми? Без градите четвърти номер. Готин си, бе. Цецо ще изключи кука. Без да им правиш изродски. Без градите четвърти номер. Така. Така. Почваме срещу косъма. С малко силно натискане върху темето. Да, благодаря за малкото натискане. Абе, копе, по-внимателно, бе! Цецо, по-внимателно, машинката ми ще изгърми мотора от твоята коса. Не, че не се ебаваме, Цецо, просто сега машинката работи на по-силни обороти. Да, беше си изпущила вече. Я дай са 6. Малко ще гледаме отношението на постригвания. Митко, знаеш ли при плашката ти колко е акумулатор, че подава? Мене го това е една. Няма така. Чакай, не мърди, бе. Абе, кой първи се направи така? Не се стане. По-широко то не да го направим по-тесен малко. Чакай. Съдя си, ще мога да направя това в кулата. Така седи като лелка. Копра, виж си за какво сме. Цецо седял като лелка. Спокойно. Точно не се прави, може да си. Бързо ушите, бе. Чакай, аз се завърти тук сега. Защо се ежен готово? Ще много ниско си бакенбар, да ти казвам. Какво се направи? Защо направи ли, бе? Цяла каска, благодаря, че удаля. Да, много добре. Те са добре си, бе. Да, много добре. Само... Ние те довърша, бе, човек. Купа, какво ще ми довършиш, ще направиш като Няма да тебе? те скъсявам повече. Само трябва да ти Купа, и изрежеш толкова на трябва да го скъсяваш. Нали каза четвърти номер? Крушите, така да се пострима. Крушите, така да се пострима. Това се нарича взимане на уши, взимане на уши, взимане на уши. Ти си идиот. Не лут ли си копа, няма нищо общо с нас? Ама нищо общо, аз се опитах да усъвършенствам нашия модел. Чакай. Купа, знам Чакай, какво, бе, изряза се чакай, за... Ага. Само ушите се ми штрихме и се едно са маймулка.